Сега ще се опитаме да измерим пулса на една от най-добре развиващите се индустрии в България, софтуерната. При нас е Георги Брашнаров, член на консултативния съвет на Bascom и изпълнителен директор на Nemetschek България. Добро утро и добре дошли! Добро утро, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте при нас. Господин Брашнаров, официалното изследване Bascom Барометър ще стане така ясно след няколко месеца, по-късно през есента. Но какви са вашите наблюдения за развитието на софтуерната индустрия през тази година? Тази година сте очертава да бъде една от най-успешните години на софтуерния сектор, който е една сериозна и голяма част от целия ИКТ сектор, информационни и комуникационни технологии. Има много обяснения. Най-простото е, че последствията от пандемията и най-вече от мерките, наложени от тази пандемия, показаха на света, че дигитализацията не е нещо пожелателно, а е нещо наложително. Един от основните изводи, който се проектира и върху нашия успех е, че колкото по-дигитализиран е един сектор, едно предприятие, толкова по-са големи шансовете да оцелее в подобни кризи и много бързо да се възвърне към растеж. Преди вас ни гостуваха представители на туристическата индустрия в България и на текстилната индустрия. Там дигитализация, роботизация, автоматизация случва ли се? До някаква степен се случва. То почти няма сектор, в който да няма до някаква степен. Въпросът е, че степента е доста ниска. Кои сегменти на софтуерната индустрия се развиват най-добре и най-бързо? За момента като че ли всички. Знам, че не е най-коректният отговор, но наистина в индустрията бумти. Най-вече за това, че българската софтуерна индустрия е основно експортно насочена и то към пазарите в Западна Европа и в Щатите. А там наистина възможностите, разбирането и изпреварващите инвестиции в дигитализация в момента са огромни. Вълната, която леко намаля миналата година, защото миналата година също беше до някаква степен успешна за индустрията, ние не отчитаме като голям успех, защото миналата година пораснахме само с 10%. Знам, че е леко така агресивно изказване на фона на това, че много от колегите в останалите сектори имаха тежки години, но през последните 5 години ние растем средно 17,6%. Така че разбирате, че 10% е спад от това, с което ние сме свикнали като растеж. Но този спад и тази закъсняла вълна в момента се връща обратно. Вчера си направих едно непредставително проучване вътре в управителния съвет на Bascom и много от колегите в момента са над чертата от 30% ръст на полугодието, включително и част от моите компании, които управлявам. И на практика отвсякъде, всички сектори в момента, дори най-ниско дигитализираните, най-консервативните, като строителство, като селско стопанство, те също в момента инвестират масово, научени от уроците на тази пандемия и кризата, породена от нея. Дайте пример за дигитализация на строителство и селско стопанство. Работите ли по такива проекти? Да, работиме. И в селско стопанство всъщност много дръпна последните години. Там има системи за управление на почти всичко. В момента има и доста добри български решения. Примерно едно от тях преди 2 месеца събра много добър рунд от инвестиции и собствен продукт за автоматизирано управление и изграждане на оранжери. Ние имаме приложения за детайлно, прецизно метеорологично прогнозиране на базата на точки, а не на базата на големи области. Има много. Все повече се ползват сателитни снимки, все повече се ползват автоматизирано GPS управление на техниката и така нататък. Какво се случва в финтеха и в гейминг индустрията? И двете бяха най-големите печеливши, бих казал, от мерките, свързани с пандемията. Защото то е съвсем ясно, когато хората са затворени по къщите си, те обикновено имат повече време да отделят за онлайн гейминг и в същото време са принудени да работят много повече с финтех компаниите и с онлайн разплащания. Дигитализацията обаче има и негативни ефекти, господин Брашнаров. Точно гейминга, между другото, е една от темите, които напоследък се дава за пример и то заради ограниченията, които Китай така се опитва да наложи, да въведе максимално време от 1 час на децата да играят чрез смартфоните си. Коментарът е това от Китай. Може ли да стане някаква глобална вълна да залее целия свят?
Ами аз по-скоро съм скептичен. Сега съгласен с вас, то няма пълно щастие и не е добре да се минава в тази сфера на зависимости от онлайн гейминга, особено ако този онлайн гейминг е свързан и с залагане, и с хазарт. Така че, да, би трябвало да има някакви мерки. Сега Китай са шампиони в това да налагат държавни мерки върху всичко. Мисля, че от минало времето, в което това би могло да случи при нас в Западна Европа и в развития свят. Но знае ли човек? Тези ръстове, които казахте, сте си направил неофициално проучване сред други компании, 30% за тази година, а как ще бъдат обезпечени от гледна точка на човешкия фактор, на програмистите? Това както и преди, така и сега всъщност е най-голямата бариера за още по-скоростно развитие. Че втората част на моето непредставително проучване беше, че в момента сме на 30%. Много е възможно в края на годината да ги сдържим или да кажем средно да паднем на 20-25%, което си е нормалното. Но ако имахме всъщност възможност да запълним всичките отворени места по проекти, ние сигурно щяхме да гледам към 50% ръст. Сегашният ръст е обезпечен с сегашните ни високо образовани, високо уважавани таланти, но големията бариера за по-скоростно развитие е липсата на такива. Как се опитвате да компенсирате внос на програмисти от чужбина? Това е тема отдавна. Още от 2011 България е хармонизирала една европейска директива за синята карта. Както много неща в България, тя е хармонизирана отлично, но на практика не работи. Защо? Защото времетраенето за издаване на една синя карта преди беше около 9 месеца. И имахме някакви опити, някакъв напредък с част от предишното правителство да оптимизираме процедурите и те паднаха на 3 до 6 месеца. Но разбирате ли, в нашия много динамичен свят, в момента в който хората, високо образованите хора, които търсят някаква реализация и те са част от извън Европейския съюз, имат много възможности. Германия дава синя карта за 4 седмици. Полша е дори по-бърза. Значи имаше един голям отлив от украински програмисти по време на техните проблеми, войни и масово те заминаха в Полша. Защото там дори нямаше проблем с това да ги приемат, те да започнат да работят и чак след това процедурно да им бъдат издадени документите. А България разпознаваема ли е в Украина и другите евентуално страни, откъдето може да внасяме такива специалисти? Разпознаваема ли е като софтуерна дестинация? Не особено добре. Имаме украински компании, които са пренесли, имаме единични украински програмисти, основно с българско потекло, които са извадили паспорти и работят при нас. Но не говорим за масовост, със сигурност, защото това е обратната страна на процедурите. Едното е да имаме много олекитени процедури, другото е да имаме много добро позициониране. Сега не случайно нашите колеги от туристическия бранш толкова години пледират и лобират за държавна реклама. Аз съм далеч от тая идея. Нали, ние да лобираме за държавна реклама, но факт е, че има нужда от много по-добро позициониране на България на тези, в тези страни, особено близките до нас, като Украина, Молдова, Беларус, пък и в по-далечните, като добра дестинация за градене на кариера. Това липсва в момента. И след всичко това, което казахте, какво се случва с средните заплати в сектора? Растат. Те си растяха и преди, сега растат още по-бързо. Натиска върху пазара на таланти е сериозен. Има добри, нали, секторът винаги е бил активен. Ние обичаме да си решаваме въпросите без да чакаме някой, кой знае колко да ни помага. Има много добре работещи частни академии. Голяма част от фирмите инвестират много в допълнително обучение. Всички ние имаме вътрешни академии. Така че до някаква степен проблема с младшите кадри, тяхното обучение, тяхното вкарване в индустрията не е чак толкова болезнен. Но си има време, докато тези младши кадри станат наистина синьор хора, на които могат да се възлагат и много по-сериозни отговорности. А нашия успех и това, което ни различава от другите страни, е, че ни отдавна разбрахме в бизнеса, че масовостта не е отговор. Ниските цени не са отговор. При нас качеството и непрекъснатата промяна и катерене на стълбичката на добавената стойност е отговор. Кои са най-големите външни пазари за софтуерната ни индустрия? Западна Европа и Щатите. Това са двата пазара. В Западна Европа основно Германия, Скандинавия, UK, доколкото това може вече да бъде. Но има отлив от UK със сигурност. Опитвате ли се да пробиете на други така
пазари с голям потенциал, например Африка, Индия? Има единични пробиви, но да, те са свързани с специфики, така да кажа, които за сега все още не сме успели да ги овладеем. Означават отново различен тип продукти, различен тип сервиси. Най-вероятно и това ще дойде. Аз познавам достатъчно добри български компании, които продават финтех продукти в Африка и доста добре се развиват. Както и телеком услуги, интернет пенетрейшн в Индия, което е отново българска компания, финансирана и от български фондове, което също е едно success story. Сега въпрос е от тия success story-та да извадим една по-добра обща картина. И на финала, предвид новата вълна на пандемията, новите ограничителни мерки, отлага ли се голямото завръщане на служителите в офиса? Със сигурност се отлага. То и държавните мерки го препоръчват, не повече от 50% са в офиса. Но за мен е леко странно някой да очаква голямото завръщане в офиса. Според мен е близко бъдеще, независимо от мерки или не, независимо от пандемия или не, хибридният начин на работа ще бъде основният, по който се работи. Офисът сигурност няма да отпадне, неговата функция се променя, неговата функция става много повече билдинга за сервис, ако мога да използвам нашите понятия, или офиса за сервис. То е нещо като маркетплейс, върху който трябва да се разработят и да се предлагат много повече услуги от чисто офисните до този момента. Това е един така съвет към нашите приятели от Real Estate индустрията, че те не трябва да разчитат толкова на наемите, а много повече на допълнителни услуги, които биха могли да проектират върху офисите и върху хората, които виртуално или не работят там. Всичко това, което казвате, отразява ли се на площа, от която имат нужда софтуерните компании? Предоговарят ли по-малки площи, предоговарят ли по-ниски наеми в момента? Какво се случва? Не съм правил представително проучване. Моето мнение е, че и поне колегите, които познавам, тия над 200 фирми в Bascom, много малко са тези, които са освободили площи или са предоговаряли наеми. Но е факт, че почти никой не се е разширил. Така че по-скоро има застой и преосмисляне на сегашните площи. Какъв начин те ще бъдат използвани, какво нова стойност ще им се предаде, каква нова услуга ще бъде дадена вътре, преди да се мине към някакво ново разширение. Благодаря ви много за това участие. Георги Брашнаров, член на консултативния съвет на Bascom и изпълнителен директор на Nemetschek България.